Здравейте, приятелчета! Днеска ще снимаме в горичката. Само искам да ви кажа едно. Никога не съм се срамувала да тренирам където и да е. Не трябва да ви пука, даже другите трябва да ви завижат, затова ще се навили да го направите. Че сте намерили време, сили, желание и така нататък. Днес ще ви покажа няколко такива много готини, симпатични. То не е упражнения, ами баш упражнения. Значи, една топчица, вижте, навсякъде, от всеки тенис корт може да си вземете и в джамбо ги има, навсякъде ги има. Така, едни гирички от килограм, може и от два, едно въженце и малко подскоци ще направим. Като почваме с въженцето. Като е хубаво, преди да започнете да скачате и въобще да се движите, да разтегнете малко, защото сега топличко, въпреки всичко егенето алармира, зависи нали от егенето да е. Добре, малко коленцата завъртаме. Почваме с въженцето. Ако нямате време, може да си броите около 100 завъртания, превъртания. Добре, започваме с въженцето. Така, ако не може да скачате като мене, нищо че се спънах, може да почнете само с двата крака, да не ги редувате. Ако сте по-добри, сте напреднали, си ги редуваме. Добре, значи след въженството почиваме около 30 секунди, долу-горе колкото да си смениме уредчето. И продължаваме. Все пак ние сме нинджи, то почивка не става. Айде да почваме с топчицата, като си редуваме. Значи не е задължително да се движиме в бойна стойка. В гората си правим каквото си искаме, просто се движиме по топката. Тя ни води. Почиваме 30 секунди, фащаме гиричките. Значи, броиме на ръка 30 пъти с лявата, 30 пъти с дясната. Е това. Почваме да тичаме и да пускаме ударчета на въздух. Значи, ако си фанете двойки, ще ви се откъснат рамената. С единичките е добре. Е това нещо. По 30 удара на ръка. 30 секунди почиваме и след това 10 е такива подскок. Носко и скок дължина. Приклякаме. Е, това е. Не скачаме на високо, а надълго. Не надълго, а дълго. Добре, като направим един кръг от всичките упражнения, почиваме около минута. Понеже пак ви казвам, сигурно няма да имате часовник, долу-горе, по ваше усмотрение, но да не е повече от минута. И пак, това го повтаряме 4 пъти. Не е трудно, много е готино и след това се чувствате супер. И не се отказвайте. Трудно е. И на мене ми е трудно, на всички ни е трудно. Обаче, след като си направите тренировката, изтиснете зъбки и ще усетите така един вътрешен гъдъл, такъв специално на мене, винаги ми се оправя настроението и съм супер щастлива. И това се отлично толкова цветно винаги. И бъдете малко по-добри. Не забравяйте да ми пишете на страницата на Box Class във Facebook. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги, ще ви отговори то с удоволствие. Ако нещо ви интересува относно някакви упражнения, смисъл за сила на удара, за издръжливост и бързина, абсолютно на всичко ще ви отговоря. Чао!